Здравейте, момичета! Когато сме подложени на стрес, на енергийно ниво най-много страда меридиана на три енергизатора. Той се превежда още като меридиана на трите части на тялото, т.е. дихателна, храносмилателна и отделителна система да работят в синхрон. Меридиана на три енергизатора се грижи и за надбъбречните жлези. Така че когато мощно в кръвта се излее кортизол и адреналин по време на стрес, когато цялата кръв тръгне към ръцете и краката, за да можем да се бием или да бягаме, меридиана на три енергизатора е изключително възбуден и напрегнат. Какво можем да направим в тази ситуация? Като бърза помощ можем да използваме невроваскуларните точки, които се намират на главата, и единия вариант е да поставим възглавничките на пръстите така върху челото и няколко минути да постоим в тази поза, за да може кръвообращението в главата да се върне и да успокоим стреса. Другия вариант е да сложим едната ръка върху челото, с другата да подпрем врата и да очакваме същия резултат. Кръвта да се върне в главата и съответно мозъка да се захрани с кръв и да отшуми стреса. За да можем да довършим нещата, защото меридиана на три енергизатора, както казах, е много възбуден, логиката е да го погладим в обратна посока. Енергията по меридианите има посока на движение. Меридиан на три енергизатора започва от края на безименния пръст, върви леко зад на задната част на ръката, минава през рамото, врата и по неокосмената част зад ухото стига до края на веждата. Така че, за да успокоим енергията, е добре да погладим в обратна посока, започвайки от края на веждата, да погладим зад ушите, неокосмената част, след това по врата и с противоположната ръка да свалим енергията на единия клон на меридиана, като стигнем до безименния пръст, между малкия и безименния пръст, и след това другия клон на меридиана по същия начин да го погладим. Така 10 пъти в едната в другата посока ние ще свалим напрежението по меридиана. И за да довършим нещата, бихме могли да използваме още една техника с потупване. Слагаме длънта върху гърдите си, дишаме дълбоко, като вдишаме през носа и издишваме през устата и потупваме длънта между костичките, които вървят към малки и безименния пръст. Така 30 пъти потупваме, дишайки и издишайки дълбоко. И след това на другата ръка потупваме по същия начин между двете костички, вървящи към малкия и към безименния пръст на длънта. Дишайки и издишайки дълбоко. Това са 3 лесни начина да въздействаме по време на стрес. Прекрасен ден!